Здравейте хора, днес това е голямата битка срещу селото. Кой ще победи? Селяните или зомбитата? Ще има голямо нападане. Вижте каква армия от зомбита. Те тръгват някои. Чайте, само се приближа до селото. Ето армията на зомбитата. Ето ги селяните, които се предпазват и ги е страх. Крият се в кладенци, малко са пощурели и сега зомбитата нападат. Битва! Битка! Давай, давай! Малко гръмвам къщи, аз помагам на зомбитата. Камон! Камон! Къщите гръмнаха. Битката е голяма още. Чайте да помогне на селяните, още селяния дойдат. Така. Зомбис! Тън. И пак ще помагам на зомбитата. Хо-хо! Всичко гръмна. Какво? Искате да ви помогна? Защото там има селянин. Ока, ще ви помогна. Ама, пазете се! Но са тъпи. Аз си викам да се пазат. А те, като първите пичове си стоят там и... Не, пазете се, бе, умници! Лили, какво става, какво става? Остана една къща. Барикадирайте се, селяни. Бързо! Бързо! Отивайте там! Бързо, бързо, бързо! Камон, камон! Ще такова звук. Го! Купане! Купане! Кои ще победат? Напрежението е голямо. Така. Зомбитата наскоро се чу, че ще нападат главната зала на селяните. Главният дворец. Тя това има всичко. Всичко, което имат след тази атака. Всичко. Така. Аз съм за зомбитата специално. Те са по-готини. Вижте що. Пане! Бегане, умирайте, селяни! Селяните този път оцеляха!
Този път не оцеляхме. Хич не оцеляхме. Бегане! Смърт! Това беше всичко. Тоест почти всичко за този филм. Ще имаме трета част, когато зомбитата ще нападат. Тежният дворець. Но скелетите също ще нападат. Гледайте до сега как ще нападат. Ето вижте!